После, много важното нещо. Запомнете, ръката ви, която не е в бойно дежурство напред при противника, както казваме, оръжие в оръжие, е пред сърцето винаги. Пред сърцето. Стража, Тилна, пази свой император. Защо държиш там ръка? Своя кан. Защото нападни. Пропускам. Тази ще остане. Тоест това имаш двойна защита. Дори да я пробудеш, дори да хвана острието, дори да е прободена ръката, не ми пробудеш сърцето. Това е подсигуровка. Двойна подсигуровка. После то ни трябва за двойното действие за ръцете, което обучаваме вече в по-висшето ниво. Там, където се действа, както сега действам срещу теб с истинско оръжие. Практически без защита. Нямаме брони отдолу. После ще свалим и ръкавици и ще махнем очилата. И ще видим, че това става. Опитай сега да закориш другарчето си. Ето го. Хван, овладян, поразен. Свален. Няма да го правя повече. Ще ми е жалко, само падаш. Не, дай да го направим. Да го направим в истински. Добре, дай да го направим в истински. Да, от тук ще го вземете, но го държите. Много лесно се взима. А дали трябва да станем насилници? Никакъв случай. Задържането на противника, в неговото задържане, част е отнемане на оръжието му. И тогава, когато ние го отнемаме, той вече и да иска, не може да ни порази. Това са и трите части на действие в Тилн, а именно нападни, отвеждане, излизане от равнината на поражение, поражение и съответно сваляне долу, което цели вече да обездвижи и противника да го направи неспособен за второ нападение. Но най-вече овладяване на въоръжената ръка. Защото оставиме ли я? Дай. Ето, оставиме ли я? Тя ще продължи. До безкрай. Гледай, ще продължи. Какво като е отбутван? Какво като е отбутван? Или някой другите. Другата грешка. Гледа да хване. Какво ще хванеш се? Ай, какво ще хванеш? Как? Тази скорост, моля да хванеш. Я да хвана. Какво ще хвана? Нож. Притеснявам се да не те навреда. Уж съм с ръкавици. Виж, какво ще хвана, какво пак е при мен. Не хващайте оръжието. Освен ако няма какво друго да направи. Ще кажете, ние не сме подготвени. Какво да правим, ако ни излезе такъв? Това е целта на нашите видеоуроци и занятия. Това е мисията на школата ни. Да направи наглед беззащитния човек. Да го направи не с оръжие опасен, а самия той да стане оръжие. Мирът и отворената свободна ръка да може да действа срещу това, което отнема живота. Гледате го по интернет как колят децата ни, отръзват им главите и какво от това. Като че ли хората вече го приемат за някакво естество от един хорър. Но няма да влизаме в този въпрос. Целта ни е да можем не само да покажем, но и да подготвим добрия човек, който не извършва насилие срещу този, който го направи в твоята роля, какво да правя? Ударът! Може ли да има друго действие? Може да има още много действия. Но основното е това, да го запомним още веднъж. Тръгва движението, тръгваме и ние. Не го чакаме тук. Ако закъснея, вече ще ножа няма къде да отиде. Винаги държим свободната си ръка. Дай другата ръка. Държим при сърцето. С едната действаме срещу противника. Другата пази и те се сменят. Това после го обучаваме в бойните стоежи на тим. Тогава, когато имаме опасността, нападението, не просто заплахата, ние трябва да действаме мигновенно и не отстъпвайки, защото ако отстъпваме, какво ще стане? Хайде, тръгви да. Виж, няма докъде, край. Дори аз може би няма да мога да действам, ако тръгна да бягам, да отстъпвам смисъла на страх, на отстъпление, в смисъл, който го разбират хората. Ние разбира се, че... Дай, мушкай. Че трябва, виж, трябва да отворим пространството, за да има къде да отлети дракона. Дай, отваряме го. Ето го. Но го прихващаме. И го поразяваме. Веднага.
задържайки го. Иначе ако го пуснем, ще дойде пак. Пак ще дойде. И пак трябва да го хващаме. Пак ще го гоним. И така до безкрай. Сигурно ще кажеш, какво ще правим с тия работи, а? Аз ще те питам, аз съм виждал, по филмите много показват. Да. Тия, които така размахват, каква е целта на това нападение? Добре, ти си разбойника, що ще ми го размахваш ножа? И да те порежа, да те накълцам. И тогава да удариш. Нали? Ето размахай, ай. Ето ще размахаш наляво надясно, но ще дойде един миг, в който ти ще трябва да удариш. И ние се готвим за този миг. С тези удари, фил, той ще прореже. Особено ако сте с голи ръце, нали, това. Трябва да пазите врата, най-вече очи. Тоест тези са отвличащи, веднъж, и втори път отнемащи силата и всяващи страх действия, нали, на убиеца, на насилника, за да нанесе, в зависимост от това как държи. Нали, удара. Дали е така? Дали е така? Да. Дали е така? За да нанесе своя убийствен удар. Първото обучение в тир, когато дойде, мисля, че ще фанате ножа. Първото е с гумени ножове, след това те стават твърди дървени, после в по-горното равнище са истински, но са притъпени и накрая е това. Истинското. Всъщност... Което ми напомня, ти им обеща, че ще покажем без защита. Окей. Сваряме очилата. Нека да покажа, че нямам броня, аз се нямах и допреди малко. Няма. Няма кевлар, няма метал, нищо няма. Само ще го затворя да не ни пречи. Сега ще опитаме този нож да показваме ли пак, че е остро лазерно наточен. Мисля, че стана ясно. Защото сменяме кадрите, те ще кажат монтажи. Да видим трите основни удара. Да покажем пак. Да, горния. хват отгоре. Ай. Взимаме го, веднага го взимаме. Иначе става на него. Да видим крилото дали ще може да улови горния удар. Ето, хващаме. Като го хванем, казахме не пускам. И от тук, дали ще завъртим обратно. Сега ще го държа. Дали от тук ще действаме обратно, дори така. Това не го показваме. Ние държим напълно противника му, държим оръжието му. Да, с голи ръце. То отдолу. Покажем отдолу. Отдолу, да. Ай. Луна извежда и хваща. И после може дори да прихване и да порази. Няма те фървам повече, жал ми да чуя. Да видим отвеждането на крилото тогава, когато има дължина на удара отдолу. Засилва се и удря. И ние хващаме. Хващаме и може да поразим. И така, и така, и така, и всякак. Той се приближава и те фаща, нали? И фаща, за да ръга. Оп! Хваща ръката, ама не пуска. И като хване, веднага удря, веднага, не чака или сваля. Това е въпросът тук. Единият начин, пак, ето, и държи с цялото си тяло, иначе потъва. Ако тялото е по-настрани, ръгай бе. Ето. Хваща, извежда. Виж, ето. И тогава ще засече. Отдолу, отгоре или ще прехвърли. Дойде другата. Един третия, мушкащия. Най-опасния. Най-опасния. С този хат. Запомнете, приятели,
Не се опитвайте да хванете острието. Не забравяйте ръката отпред. Едната ще тръгне, ще впусне, като мангустата към кобрата. Веднага на мига. Не отстъпвайте, не бягайте. Убият се обича оплашеният човек. Това му доставя удоволствие. Насилник обича да вижда страха в очите на онзи, който е приел на жертва. Ако вие стоите непоколебимо, го лишавате от половината от надмощието. И действуйте срещу него. Не е смисъл да се нанижете като пиле, дали мъшиш. Това не е много умно. Да, вашето оръжие, вашата ръка, вече обучена от нас в уроците и на живо и както и да е, ще дойде, за да прихване убие. Да го видим сега, много приказки. Айде, хоп! Ела, пиле, ела. И не забравяйте, то нощ дет свети. Трябва да стане. Оръжието ваше, но не го използвайте никога срещу него. Оставите ли му го, пак ще го вземе. Хвърлите ли го, чакай, ще го вземе друг. Омръзна ми да гледам там по интернета екстри такива и седи народи, някакви хиляди и милиони гледания. На един, който рита фърни, фърчат едни ножове, едни пистолети. Какво като го фърлиш този нож? Нали го взима другия? Не може, не може. Ще се изтъркава, ще го вземе и пак ще ръга. Ще го вземе някой друг. Има ли оръжие? Бойното майсторство изисква воинът да го отнеме, да обезоръжи насилника и да го преведе в невъзможност за действие. Така, не мисля, че стига. Мисля, че стига. Наплашихме народа. Добре сме и двамата, само да кажа. Кажи. Добре сме и двамата. Аз не ме отрепах. Наистина, още един път. Че съм жив. Още един път моляваме, не правете такива неща сами. Вкъщи или където и да било. Ако искате, заповядайте при нас в школата. Постепенно ще бъдете обучени, както аз и както другите бойци, за да можете наистина да се справяте с тази реална опасност. Благодаря на майор Франц за проявения кораж и за истинското сражение, което водихме. Да, благодаря. Защото тук, приятели, да знаете, опасен против. Приятели, да знаете, това е всичко истинско, нападенията бяха абсолютно истински. Няма да крия от вас, че имам притеснения в себе си, но въпреки това искам да видите в истинност нещата. Окей, добре, приятели. Това е от днес за нас. Очакваме ви в другия наш урок. Ние сме с вас. You